И смъртта. още едно заглавие, още една нощ през самотния октомври и пустош на Робърт Залазни. Защо го харесваш този автор? И това са много шантава книга е. Не знам дали си я чела, защото Не. Залазни по принцип, нали, той е фантаст. Той се свързва с такива книги. Тази му е по-различна, бих казал, както и другата пустош. В тази става въпрос за първо 31 глави, колкото са дните от октомври. И тук вече ни среща с едни уникални образи, взети даже от различни някакви култови книги, Графа, Доктора, там имаше всякакви познати лица, всяко с свое животно, което го придружава. Кучето Смрък, което придружаваше един Джак Ножа, който е основният разказвач на историята и който е голям шемет. Значи няма такъв разказвач, няма такъв друг образ. И всички тези участници, които са с, както казах, разни шантави животни, които ги съпътстват, змии, сови, котки, ти ги представят без още да знаеш кой каква роля има. Само знаеш, че в края на октомври ще се разпределят от двете страни на барикадата, защото едните са тези, които ще опитат да отворят портал, през който ще влязат мистични същества, такива, които са богоподобни, а другите ще се опитат да затворят този портал и това е борба между тях, едно надхитряне и надиграване. И те уж си говорят, пият чай, но в същото време кроят разни неща и си има едни такива много потайно и всичко, не знаеш до последно кой какъв е, кой какъв играч, отварач и затварач. И първо, че книгата в този смисъл е много митологична,